Госпожо Танева, вие сте длъжностно лице. Не е сериозно поведението ви. Да бягате и да се криете. Като длъжностно лице дължите отговор на въпроса как гарантирате сигурността на децата, когато са на територията на училището. Това е несериозно. Госпожо Танева, наивно е да смятате, че може да избягате от мен. Ще ви се наложи да разговаряте, вие сте длъжностно лице, директор на училище и дължите обяснение на въпроса как гарантирате сигурността на децата. Преди това може ли да ми отговорите как допуснахте външни лица да влязат на територията на училището? Пуснала съм си преписка в прокуратурата. Отговорете и на бащата. Това е бащата на битата 14-годишна ученичка. Което трябва съм си отговорила. Кога ми отговорихте? Че като дойдех при вас и почнахте да ми ревете, да ми казвате, че са ви изгонили от вас. Господине, това няма